Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Николай Николов задава един въпрос, по-скоро изказва някои също така мисли относно евентуалното съперничество или партньорство между Льюис Хамилтън и Джордж Ръсъл. Ще бъдат ли наистина съотборници или по-скоро ще бъдат съперници? Ръсъл е млад, много амбициозен. Хамилтън е с огромен опит, с огромни успехи. Ще го кара ли отбора да бъде Джордж Ръсъл втора цигулка? По какъв начин изобщо ще се развият отношенията между тях? Наистина голяма тема, по която много се разисква. Още след потвърждаването на Джордж Ръсъл като съотборник на Льюис Хамилтън започнаха коментарите. Тото Волф заяви, че специално ще има разговори с Джордж Ръсъл за начина на работа в Мерцедес, който ще е различен от това, което той познава от едно участие в Бахрейн миналата година. И действително темата е много-много интересна, защото от една страна Хамилтън е безспорният лидер на отбора, донесъл толкова много успехи на отбора, всички знаят неговите възможности, вярват в тях, той е интегриран в цялата структура и влизането на Джордж Ръсъл няма да е никак лесно от гледна точка на, ако щете, на самата комуникация между него и отбора. Окей, той е изключително талантлив, много, много бърз, доказано бърз пилот, но по какъв начин ще се развият отношенията им е много трудно да се прогнозира. Да, в хода на някакви състезания, особено ако отбора отново се бори за световната титла и както всички предполагам, отново Льюис е в тази битка, вероятно ще бъдат налагани заповеди от бокса и всичко останало, но това според мен винаги е било съвсем логично. Аз винаги съм го казвал, че не намирам нищо осъдително в тази политика. В крайна сметка обаче дали изобщо ще се стигне до подобна ситуация, вече е съвсем друг въпрос. Как Джордж ще реагира евентуално на подобна ситуация също не е съвсем ясно, защото в крайна сметка наистина амбицията и желанието тогава, когато ти държиш примерно победата в ръцете си, да я вземеш са толкова големи, че е трудно да се откажеш или да работи за това да настроите автомобилите, така че съотборникът ти да бъде по-бърз. Ръсъл е изключително амбициозен, наистина, вече с доста сериозен опит и според мен той ще се опитва да направи онова, което самия Льюис направи с дебюта си в Макларан през 2007 година, да бъде бърз в квалификации, да извлече максимума от автомобила. В същото време той ще има страхотната възможност да се възползва от наблюдението на начина на работа на Льюис, от данните, които ще наблюдава при обиколките на Льюис в петък. Много, аз мисля, че по време на състезание и в петък в телевизията сме говорили за това как Валтери, особено на зелени писти в последните години, вършеше страхотна работа. Той просто намираше по усет или някакси по-бързо начина на работа на колата и след това Льюис, стъпвайки и на тази база, плюс своето собствено каране, в събота рязко изкачаше напред. Така че, как точно ще се развие динамиката между тях е много интересно. Плюс, естествено, отношението, което ще има към Ръсъл от друга страна, от гледна точка на това, че той пък е бъдещето на отбора. Значи, ако те в някаква степен го поставят в втора позиция, убият този младежки устрем, който той има сега в момента, те рискуват при евентуалното отказване на Льюис след година-две да търсят друг пилот, а може би и така ще се случи. Не знам, но много е трудно да се прогнозира наистина какво ще е отношението и мисля, че Джордж ще бъде изключително внимателен, особено в първите състезания, ще бъде много прецизен в работата си и тези години опит, които натрупа в Уилямс, наистина според мен са безценни. Защото да, той работи в дъното на колоната с една съвсем различна кола. Друго е, когато си в челото, напрежението е много по-голямо, но когато ти някак си вече имаш опита във Формула 1, сега, в крайна сметка процедурите са близки. Да, може да не са абсолютно еднакви, но стъпка по стъпка, настройването на колата, работата, комуникацията с отбора, комуникациите с медиите, всички тия неща той вече ги има и за мен цялата картина ще бъде много любопитна. Оставям на страна, нали, тези всички приказки, че
едва ли не той ще бъде поставен веднага в неизгодна позиция. Не съм сигурен, че това ще е така. Както и сега някои такива декларирани от Мерцедес изказвания, че видите ли, нашите пилоти винаги са имали една и съща техника, едно и също отношение. И това са неща, които според мен са абсолютно излишни да се казват. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.